Предметите от изложбата «Живот във вечността» са разделени между музеите в Раднево и Стара Загора и сега за първи път ще бъдат представени заедно, точни пред камерата на телевизията, археологът Мария Камишева, куратор на изложбата. Изложбата включва предмети, открити в голямата могила, къде е село Мадрец. Това е Старозагорска област и всъщност територията на самото село попада в югоизточната част на Августа Траяна. Могилата има много интересна съдба. През 1959 година на върха на могилата иманяри откриват римски гроб с бронзови съдове, като тях ги предават в музея в Стара Загора. Впоследствие никой не прави проучвания до момента, в който не се налага заради енергийния комплекс Марица Исток, Христо Бруклиев да направи проучване в близкото село Обручище. Той отива на могилата, вижда, че гроба все още не е проучен напълно и тогава, когато го проучва, намира останалата част от бронзовите предмети. Така тези предмети 20 години са си стояли в земята и се чакали да бъдат открити. Съответно, предметите постъпват в музея в Стара Загора, направена е научна публикация, но естествено пари за такива мащабни разкопки, каквато е могилата, няма. Чак през 1993 година екип на професор Георги Китов започва отново проучване на могилата. Тогава в основата на могилата са намерени още две гробни ями с останалата част от материалите, които отиват обаче в музея в Раднево, защото тогава вече съществува археологически музей Марица Исток. Така по този начин материалите от една и съща могила са разделени между два музея, а проучвателите, след като правят анализ на находките, се оказва, че разликата между двете погребения е около 40 години. Най-интересните експонати в изложбата са апликации от тоалетни сандъчета. Те са били една като дамска чанта, в която на времето дамата, която го е ползвала, си е държала иглите за коса, гримовете и всички тези неща, които съпътстват женския чар. Също интересно е да се отбележат двете медицински кутии, които са притежание на музея в Раднево. Те определено свързват погребението през 1993 година, което е открито, с един жрец-лечител, както го определя Георги Китов. И има доста медицински инструменти в тях и всъщност самите кутии са доста интересни с малките чекмедженца, с много малките и финно изработени дръжчици към тях. До кога ще бъде открита изложбата? Изложбата ще бъде до началото на април. Така че жителите на града и неговите гости могат да я посетят. Интересът на посетителите привличат и златни накити от гробни съоръжения, железен стол, глинени съдове от първи век и други. Изложбата може да се види до 6 април тази година в малката зала на Регионален исторически музей Стара Загора.